А сега вижте какво ще е времето с Жорито. Жоре, мама! Мама, не почвам ли? Добре. Здрасти. Може да вали, ма може да не вали. Вчера около 7:15 в района на Перник, югозапад, са откраднали група руми 6 тона дърва за огрев. Значи на цялата страна ще е много студено. Логично. А най-студено ще има на тия, деца им откраднали дървата. То ще е студено на цялата страна, обаче в района на Мездър ще е най-топ. Номер 1. Земята не е кръгла. Браво, бе! Разгале, бе! Ето как изглежда Земята без Световния океан. Това е като панда без черно на очите, бе! Доко, que baixas com